Миличко, да се върнем да го вземем, моля те. Не, мамо, аз с шуар няма се връщам. Ама как без шуар? Синя, нали отиваме в 5-звезден хотел? Там ще има. Ако няма, ще ни купиш, нали ще ни купиш? Добре, добре. Да Аз продължавам. спокойна почивка нямаме. Ще има, ще има. Дали беше добра идея да вземем Пейчо с нас на почивка? Да, разбира се. Да беше си останал в къщи да се лежи по цял ден на дивана. Сега ще видиш, че като отидем в хотела, по цял ден ще седи на бара и ще се налива с алкохол. 20 години не можа да ти направи хубаво. Какво искаш? Да, но аз искам разходки по плажа, искам дискотеки, искам развлечения. Стягаме нещо. Какво стана? Много. Какво стана? Разкопче едното копче. Бързо. Много ми е лошо. Направо ма стяга. Значи малко, дай му малко водичка. Какво ти стана? Тантя, добре ли си? Какво? Как си? Сега не ти ли е по-добре вече? Не. Май иска да се обадим на линейка. Да се обадим? Бъди се на бърза Айде, помощ. обади се, баба. Айде. Айде Чакай, по-бързо. че малко нещо не мога да видя цифрите, ама Бързо ще бе. се справя. Спокойно, Ало? спокойно. Ало, бърза помощ ли е? Стягат ти. Бърза помощ ли е? Има ми спешен. Потрай малко. Ето си кърпичка, Идва служа всеки под глава. момент, ще дойде. Чувам линейката. Отивам да ги посрещна. Тук! Ей там напред, дясно, бързо! Ами лошо му е, сягат го гърдите и време е да го вземете. Казахте, че е тъй, сериозно. Няма това е за носилка. Давайте бързо към. Внимателно го дивайте. Давайте. Сега да не му щупите пък някой крак. Отивай. Полека! Давай. Айде. Нищо му няма. Давай. Аз ще дойде с него. Няма място, госпожо. Нали виждате? Отивай. За него няма място. С него, аз съм Айде, съпруга. и да ви си крака голяма работа. Давай, бързо. Айде. Отивай с него. Няма Отивай, място, госпожо, казах ви, няма място. Айде. Ще ви звъним като се оправи. Каква е тая линейка? Тя на нищо не прилича. Още чувам звука на линейката. Ох, Пейчо! Да, чакай. Ало? Доктор ли? Какъв доктор? Виждам ви. Хайде, къде е пациент? Какво му е? Какви са симптомите? Ама нали току-що го изпратихме с вас? На кой го изпратихте? Ние сега идваме. С вас, с червената линейка тръгна. Каква червена линейка? В нашия град имаме една голяма линейка. Госпожо, казвам ви, вашия син не знае кой го е взел. В града сме само една линейка. Непознат номер. Ало? Да, моя Пейчо. Да, Пейчо. Какво? Отвлечен ли? Ама как така отвлечен? Ние го изпратихме с една линейка. То верно, че не знаем с каква линейка, ама... Какво? Откуп ли? Какъв откуп? Колко лева? 15? Вдига се. Какво? 20 000? Още се вдига. 30 000? Губим я. Не, намалете малко. 20 000? Нормализира се. 15? Така е, добре. Добре, къде да дойдем? След колко време? Да, ще успеем. Затвори. Отвлечен? Да се обадим на полицията. Ние не можем. Какво стана сега? Първо му стана лошо. После някаква линейка го взе. Даже не знаем коя е тая линейка. Сега пък и откуп. Ама
Какво ще правим? Да звъним на полицията. Полицията не, той има проблеми с данъчните. Никаква полиция. И тогава не знам какво да направите. Трябва някой да ни пази гърба. Тия сигурно са много опасни. Ох, какво ще правим сега? И на полицията не можем да се обадим. Докторе, вие не можете ли да ни помогнете? Не мога, тук-що изгубих 2 човека заради вашите драми. Сетих се. Ще се обадим на мама. Тя със сигурност има някой познат, който може да ни помогне. Кравното изкочи. Майка ти Губим ли? я, губим я. Майка ти ли? Тая твоята дърта крава, майка ти цял живот ми е троялник. Кръка ми в село няма да стъпи. Майка ти. Мамо, как така в цяло село не познаваш никой? Хайде бе, сега заради един Пейчо занимаваме цялото село. Дърта крава, чумата да те тръшни. О, Пейчо. Ама мен на почивка не ма взехте. А сватята диктисахте. Мамо! Добре, не познавам ни момчета. Баз бая, бабаити. Чудесно. Ама... И аз ще дойда на почивка, стягам куфарите. Да, бе, да. Ако нещо се случи с Пейчо, аз ще заема неговото място в хотела. Мамо! Млъкни да чуем и тия хулигани какво ще ни предложат. Не, ние не сме хулигани. Но все пак ще свършим работата. Изчакай един момент. Искам да питам за какви пари става въпрос? Ами, що сте професионални вандали, по 100 лева устройват ли? Госпожа, нито сме вандали, нито сме хулигани. Както и да е. Разбрахме се. Кога тръгваме? След 15 минути трябва да сме там. Не закъсняваме ли? Тези хулигани не карат ли бързо? Може да караме малко по-бавно, защото точно ме подариха колата и още не съм се нарадвал. Зарязахме мама. Дано да не ни се разсърди. Кото с нея такова е без нея. Да се стои тя при прасетата. Чакай да попитам хулиганите, има ли още път? Казах ти 100 пъти, че не сме никакви хулигани. Бабо... Какво, бабо? Хулигани, вандали е все едно. Нито сме едното, нито сме другото. Разбрали вече? Може да са от манастира. Монаси. То човек нищо да не ви каже. Дано татко е добре. Дано. Ето ги. Бързо. Къде е Пейчо? Спокойно, сега ще ви обясним. Ето. Излага ви. Искам да ви кажа, че това е една шега. Направя го заради вас, защото вие нито на празници ме взимате, нито на почивка ме водите. Затова... Как можа да го направиш? Как можа? А ние толкова много се притеснявахме. Чакай! Спокойно, аз ще реагирам. Имам опит, спокойно. Това не е за Вие вас. ще вземат колата ме! Къде? Това е обувка! Какво стана? Ма къде отивате, бе? Чакай, много сложно. Колата ми! Колата ми! Баща ми! Какво ще правим сега? Какво камъче ти лут ли си? Баща ми отвлякоха ти камъче. Отново отвлякоха моя Пейчо. Сега какво ще правя? Ами ще го отвлечат. Пак заради твоята тъпа майка. Заради твоята майка крава. От нейните хулигани. Той сега знае, чуха, че има пари. Да. Сега ще искат парите. Какво правим ни? Кажи какво правим? Спокойно, госпожи! Слушам ви Стани, че не скандала мога да те гледам. и мисля, че ще мога да ви помогна. Имам опит в сивия сектор. Знаете ли колко сделки и така нататък съм се занимавал? Чудесно. Слушайте. Ти ли бе? Ти ли бе пикля? Ти ли ще много правиш бе? Ей! Слушайте. В момента знам, че мозъка ѝ действа под напрежение. Ето тук е епицентъра на цялото и неспокойство. Няма значение. Мислите нетрезво, нормално е в такава ситуация. Аз съм опитен в бранша. С моя приятел срещу заплащане ще ви помогнем. Ама нали сте му приятели? Какво заплащане? Какви пари искате? С Пейчо сме приятели, но трябва да го направим професионално. Работата си е работа. Трябва да се плати. Трябва. Колко пари? 50 лева мисля, че са достатъчно. 50 лева? 50 лева на час. Да, 50 лева мисля, че е 50 лева достатъчно. на час? На час? Така е нормално.
Така За колко работя. часа? Всички... За колко часа ще го освободи? За колко? Баба! Мамо! О, в тази стая. Марица е там, ма остай. И закъснях ли? Пейчо, докарах ли? О, те го докараха, ама Какво? твоите хулигани отново го отвлякоха. Нормално е, чакайте, надушили са пари, нормално е. Ако той Агуаров ще идва с нас, дигна с 20 лева на час. За 70 лева, Какво? 70 лева? тя е обемна. Вечно правиш проблеми. Даже и чадъри. Вечно. Багажи. То такъв е живота. Тя ще ми такъв е пречи. Ми, хулигани, какво чакате от тях? Мамо, къде си тръгнала с тези галоши? Чакай, аз и обувки други си нося. Чакай, ми забравяла съм. Направо тръгна. Така е, добре. Трябва да се внимава, госпожи, разсеяни сте и не ми харесва. Ако не сме стиковани, няма как да се получат нещата. То е защо да снима непрекъснато. Качвам клипове в YouTube. Събирам много гледания с такова лудо семейство. Снимай ме. Вземи телефон. Това. Камерката. Гледайте всички, ще има много адреналин. Гледам, че следите това момченце. Действам професионално. Ще се забавляваме. Снимай ме. Да имам гледания. Баща ми звъни. Ало? Баща му. Баща. Вие ли сте? Те Те са престъпници. лошите, да. Ей, пиклювци! Айде по-сериозно, че ми кипна с вашите номерца. Трябва да имаме ниво. Слушам ви, да. Така. До половин час. Ще въртим ли? Ще летим ли? До половин час трябва да сме. Къде? Кравиферма. Кравиферма някъде. Да. Къде? Добре, разбрах. Добре. Айде, и по-внимателно умната, че съм опасен, не ме познавате. Аз затворих първи. Трябва да имаме класа, трябва да имаме ниво. Елате тук, правя план. Дай вече аз да снимам. Какво план? За къде? Ами пред колата къде? Лист. О, Трябва да сме организирани. Бягай така, чапла. Слушайте сега. Така. Ще се разделим на 3 групи, трябва да се действа професионално. Ето първата група съм аз, ето аз и моя приятел. Ето тук точицата. Втората група. Ви, 3 от тралала. Да. Искам през цялото време да бъдете настрани, да не ми пречкате. Искам, ако се стреля, тихичко, че на шум не мога да работя. Така. Добре. Тук е той младежа. Ето тук той ще действа паралелно с нас. Штракнали ти, намигнали ти, гледаш ми всеки знак. Ето тук працеца да се обърна, трябва да ме гледаш. И да действаш с мене. Как скажеш? Спонтанно. Всичко, само Опасно е. татко трябва да е Ако добре. някой умре, съжалявам, продължавам. Ей! Ако някой загине в тая жестока битка, продължаваме без него. Нямаме време. Имаме вече 18 минути, за да стигнем. Айде, се оплакваме после. Айде, бързо. Че ще ме оставя тук. Айде, фламингото. Бързо, чапли. Бързо. Действам професионално и става 80 лева. Защото сме на бензин, не сме на газ. 80 лева на час. Бързо. Айде. Идваме. Тук е кравифермата, май. Така се притеснявам. Така се притеснявам. Здравейте! Тук ли е кравифермата на Наско Кермитката? Да, тук е. Тук. Да, и тук. Айде! Вие какво правите? Сладорани? Ще вайзам без хляб. Айде! Ще доили кравите. Тръгвай. Тук има трактор. Спокойно, господ. Не! Няма да се обаждате сега. Сега само аз действам и работя. Каквото кажа, до мен искам екипност. Искам мобилност. Това е опасно. Ще бъде ли страшно? Ами госпожа, не отиваме на цирк. Естествено. Тук е добре, Не наближаваме противника. Първо правило, няма да наближаваме противника. Слушайте, госпожи. И всички от YouTube, гледайте ме хубаво. Слушайте, за да сте престъпници от класа. И без глупави въпроси, давайте. Мамо! Давайте бързо. Сега, следваме плана, който ясно начерта. И той е следния. Никой няма да... Искам да сте до мене. Айде, фламингото с чадъра! Тука! Казах да сме мобилни. Първото, още веднага нарушение. Не смисли... Не, няма да стане така. Ще оставя тая чапла тука. Казвам го. Мамо, стой тук. Става. Имам чувството, че не сте притеснени за Пейчо. Малко сме притеснени. Вече втори път го отвличат
Те свикнаха. Притръпнахте. Да. Нормално е. 1, 2, 3 пъти то човек свиква. Ау, кравичка! Госпожи, тук не сме на селски туризъм. Трябва да се съсредоточим. Аз съм напред, аз съм напред, вие след мене проникваме в базата. След мен няма какво да се обърка, всичко ще е наред. И гледайте фламингото да не го изгубим. Не знам какво да кажа, госпожо. Разочарован съм. Грешка след грешка и то груби. Отиваме на сватба без булка. Можем ли да дойдем тук на сделката? Хората са ни поискали 50 000 лева и ние да не ги носим. Нито през банка минахте, нито през вас. Дойдохме и какво правим? Празни ходове да закъсняваме за сделката. След 5 минути и може и Пейчо яго има, яго няма. Сега се сетете. Организирайте се малко, мозъка, концентрирайте се. Чакаме ето я, солистката на Трио Тралала. Ето, да. Не, няма да стане. Това не е професионално. 90 лева на час увеличавам, съжалявам. Аз искам точност, прецизност, концентрация. Бързо давайте да влиза. Проникваме след мен. Знам, тези места са ви познати. Само след мен. Давайте напряко, що ме затворена вратата. Ами, къде? Айде, госпожи, много сте тромави. На диета! Диета! Айде, давай бързо. Какви са тапаци, тук има път, те откъде минават. Как няма да събирам гледания с тия? Имало път. Няма значение. Това е лека грешка. В сравнение с вашите грешки. Айде, това е децата. Смай. Бързо. По-бързо. Давайте. Обратно. Заключен. Обратно. Да прескачаме. Бързо. Айде, бързо. Айде. Давай, мамо. Айде, госпожи. Стили си тука. Айде. Тук са. В офисите. В офисите. Извинете, господине. Мебели ли гледате? Да. Аз искам да си купя секция. Диван и секция. Абе, хубава гарнитура. Като цяло, извинете, хубав ден. Айде. Дами, грешки си, грешки. Айде. Напой. Тук като ги няма, къде са? Казвах на Пейчо и ние така да направим в хола, ама той не. Госпожа, средоточете се! Ало, къде сте? Долу били. Долу. Не били горе. Бързо. Бързо. Лека спънка, но е нормално. Госпожо, давайте, нямаме цял ден. Чакай, има пъта една! Що ме викаш? Ще почукаме учтивата форма на първо място. Етика, морал. Струва ми се, че не бяха те. Какви си ви? Сядайте! Сядайте! Какъв е проблема? Какъв е проблема? Проблема е следния, че това всичко, което го виждаш, го изпълняваме аз и ти. И че това зависи от нас двамата. Европроект се нарича, а Европроекта иска субсидиране. На мен ми трябват пари. Разбираш ли? И от наше село по Европроект не работят. Спокойно! Спокойно, ще оправим всичко. Ние бързаме малко. Аз не знам, вие нещо се занимавате, обаче объркахме сделката. И ги търсим тези хора. Обаче явно не са тук, пак ще звъннат. Вие се състреляйте, трябва да тръгваме, защото притесняваме хората. Извиняваме се още веднъж. Хубав ден ви желая. Дано да е успешен. Поне за единия. Бързо. Да. Ало. Да.
Ами объркахме местата 100 пъти, кажете ни къде сте. Ей, почвам да се нервирам, че съм много опасен. Чакайте малко. Били далече, малко извън фермата. Пак при някакви крави, вече разката. Добре, айде! Щупехме си краката. Трактор, бързо. Ами да тръгваме. Да, точно така. С трактора ще стане бързо. Госпожи! Нали, ние сме мозъците на операцията, ние ще бъдем в трактора, вие ще вървите, защото сте с наднормено тегло, трябва да спортувате диета. Обиждаме. И какво ни правят хората за един сак с пари? Ай, три отрава, чакайте, че ми се обадят от мебелния магазин. Оранжев диван. Оранжев. Ами тук пише, че е 850 лева. Ай, тихо отрава. Ами нали с Дунапрен. Ами вижте дали имате, пак ми се обадете. Един диван не мога да... Давай. Си поръчам друг диван накрая. Организирани. Айде. Айде, дами. Ей, там са! Виждам ги, да не съм сляп. Виждам ги. Пейчо! Спокойно. Тихо, спокойно. Идваме! Айде! Пейчо! Изпукаха ми капачките. Госпожи, първо сам аз. Чакай, тук знаеш плана. Аз съм тренирала спортна гимнастика. Айде. Тренирала си. Айде, баба, внимателно. Тренирала си. Той всичко от майка ти. Пейчо, идваме. Госпожи, не драматизирайте. Трябва да сме хладнокръвни. Аз ще действам. Гледайте как се прави. Айде след него. Виж какъв гръб имам. Каква съм. Да, айде. Зад мен. Тихо. Зад мен. Така. Слушайте внимателно. Ние определяме правилата. Сака с парите е в нас. В пъпкото тук. Момченцето. Сега. Има ли му нещо? Първо чакай, първо трябва да проверим стоката. Има ли му нещо? Мой. Пейчо, направиха ли ти нещо? Нещо са му направили, пак му става лошо. Изхабили са го, не знам. Той драматизира отново. Това е... Не, той драматизира. Ами 2 пъти за един ден не знам. Изчакай, да. Надигни. Стани, Пейчо, стани. Чакайте малко, спрете. Ало. Ами сив ли какъв? Диван ли си поръчате? Знаете какъв диван имам аз? Чакайте малко, какъв? Сив. Змийска кожа е моя. Имате ли с змийска кожа? Не знам аз. Страхотен. Обърквайте ма и в цените. За колко ли? Моя беше... Абе, тихо бе, госпожи! Обзавеждам и всичко проваляте. Да. 1400. 1400? Имам отстъпка, ще мога. 1200. С змийска кожа, тук един приятел се е взел за 1400 лева. Иди и пада, иди. Еми ще намалите. Добре. Айде утре, проверете в каталога. Айде утре идвам. Така, госпожи, Не дей стоя до мене. сериозно, нека решаващия момент да дойде. Дай парите. Ето. Вземете баща ме. Преди това, нека да стане професионално. Къде хукнаха тия, бе? Къде хукнаха тия, бе? Мамка му избягаха с парите. Къде ще ги търси сега? А колата ми какво стана? Вие колата ми взехте, баща ми е добре вече, ама... Стига снима с тая камера, бе, човек. Колата ти е при нас, скрили сме в един гараж. Колко е добре баща ми, лошо му стана. Ако искаш да си вземеш колата, така, ще дойдеш с нас да ни помогнеш да фанем тези и да си вземем парите. Това е най-важното. Добре, на вид съм, хем ще снимам още шоуто и... Какво ще правим сега?
Се разделяме, викам. Ти си натам, ние сме натам. Ако чуеш нещо, веднага ще ни кажеш. Добре, ще почна да викам. Да. Айде. Ето ги, ето ги. Са глупаци. Блъснаха се. Какво направихте, бе? Спирачки са отказали в един момент. Как ще са басите? Спирачките. Бързо. Бързо, че ще идват. Давай. Давай горе с Крим, никой няма да види. Ай, майко, че... Попрете, ви луди ли сте? Че успя ли да избягаш? Избягах. Айде, бързо. Много са опасни. Опасни са, ма. Ей, бягайте, бързо! Бързо! Бързо, бързо! Да! Бързо! И как можах си изтърва камерата? Тук бягате, бе. Ти, нали, не се сърдиш, малко променихме плановете. Какво се сърдя? Имаш ли парички? Какво? Ти го гръмна, бе. Откъде се появи пак? Лю? Ами то и аз съм нов. Ама, добре ли, бе? Добре. Гушна букета бяга, че има. Идват! Идват! Бързо! Идват. Той е мъртъв! Измъкват се! Измъкват се, не можах да я хвана! Бързо! Сака! Сака! Сака, бързо! Ето го! Стой, не мърдай! Не мърдай! Не мърдай! Не мърдай! Стой неподвижен! Стой неподвижен! Тия са много опасни! Много са опасни! Ей, как успяхме да им се измъкнем? Давай, бързо! Мале! Бързо! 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 Аз! Давай! Са намокне! Как изтърваха парите? Как успяхме да им се измъкнем и аз не знам. Малко ми се намокриха паричките, ама карай. Няма нищо, тук гледай, малко ми се скъсаха гащите. Карай, да сме здрави. Да, прави. Питам сега, какво правим с парите? Ами нали се разбрахме? 50 на 50. Как 50 на 50? 50 на 50. Не, 60 на 40 за мен. Не, 70 на 30. Не, виждаш, аз съм с пистолета, за това, че... Ти имаш пистолет. Ами тогава 30 на 20. Ама аз се скъсах гащите и няма как, затова дай да направя 40 на 40. Не, Пош. Добре, 60 на 50. Добре, аз нямам гащи, дай 70 Няма на 100 на 100. Дай 80 на 20. Да, браво. Между другото, много извинявай за твой приятел, където го убих там на балите. Извинявай. Карай да се е пазил, ние сме професионалисти, аз съм го казвал. Цял ден обяснявам, че сме професионалисти. Айде, идват! Бързо! Давай, бе! Давай, бързо! Стигни оттам! Я звъни на тия хора. Аз е Имаха ли? така. Абсолютно е той, искам това е. Сега ще звъна, аз няма да... Ето. Само, че не е измиска кожа това, знаеш? Не е от... Гледаме тук един диван, не е от земейска кожа, обаче с един мой приятел го харесахме много, да. Сменям, ама аз искам качество. Дъб. С дъб от... Ето къде ритна, подул си са доста. С дъб. Извинявай малко, дето да ритнах. Не вас. Диван, добре, къде да добре. ритна. Говорим за дивана. Да, разбирам. Айде пак ще се чуеме. Масивен, да, голям масивен. Пак е на вашата фирма. Пак е на вашата фирма. Пише, че на вашата. Експресна поръчка до 1-2 часа. Айде, плащам. За отстъпка питай. С отстъпка? За отстъпка питай, да. Ами ви правите отстъпки, искате да ме обръсвате без сапунче, като ме кипне. Ей! Айде! Да продължаваме. Отстъпка! Давай колата, бързо. Много хубава кола имаш. Перфектна, тя даже не е моя тази кола. Как не е твоя кола?
То колко човека заминаха за една кола. Ами момчета... Бяга тук вече, айде, тръгваме. Да го качиш това в YouTube и да ме напишеш като режисьор, защото аз бях Тартура. Нали знаеш? Чакай последно. Тъп или Махагон? Ми не знам, Махагон. Ех, то с диван. Добре, айде да се абонирате, айде, чао. Каква хубава гарнитура ще си направя. Аз ще си купя още 50 крави и ще си разраснат бизнеса най-накрая. Не, най-добре да е с мийска кожа. Последно така ще го поръчам. Най-добре да си купя най-новите, най-хубави техники. Я да си ги дам с парича. Виж ги, провери, брой ги. Чакай, защо има слама. И какво е това, което свети? Камерка. Камерка? Ама в сака има слама! Предават ни онлайн. В сака има слама! Чакай да сложа това нещо. Звъни ми телефона. Бързо, виж кой е. Пейчо! Кой? Спри, че почва да се ядосвам. Ало! Сина му, онова влогърчето, ютубъра. Какво? Затвори. Какво се случва? Къде са ми парите? Прицакали са просто в сака, има слама, дъртата с кочубра не е сложила парите. Коя дърта с кочубра? Какво се случва? Ето защо се е забавила. Тя въобще не е ходила до банката, просто е отишла отзаде, изчакала малко, напълнила е слама, за да прицака мафиотите. Прицаква мен. Чак сега ли си сети за това? Прицаква мен, защото живота се извъртя. Прицаква и тебе, защото пък ти с мен... Аз убих двама души! Не убий, имаме слама. Давай да варим да се почерпим една тройка кебабчета. Това остава от живота. Яденето и пиенето. Слез. Това ще ми слез, ама... Слизам. Слез, пусни колата. Какво да направя? Веднага. Нали виждаш, че слама това е? Слез. Айде. Поздрави вкъщи.